2021 година ще я запомня с големите мъки, които ни причини COVID-19. Това е моята мъка, защото ние музикантите, артистите, всички театри, всички в музикалното съсловие сме останали полугладни, защото има много ограничения. Останаме без да си правим сватбите. Започваме да правим здраве и здрасти с имруци. Това не е приемливо от наша страна. Моля господина лекаря, най-главният, Кунчев ли беше, какъв беше, малко да посмекчи положението, да се направят хората сватбите, банкетите и да се имаме, защото да правим и да правим и горчил, нито булките правят горчил, нито надвиженците. От 2 метра горчил не може да се прави. Горчилто се прави от 10 сантиметра. Много сме разочаровани от 2021 година, но дано тази година да ни помогне да сме вече богати и свободни от ковито. Това е най-важният проблем сега на народа. Искаме да се веселим, който е болен, да се стои болен, който е здрав, искаме да работиме и да продължаваме. Като не дойде времето и на нас, и ние ще легнем. Това е от мене. Уважаеми гости на Котел, тази вечер се организира най-голямото новогодишно хоро на площад Възраждане. Каниме всичките след наяждането с голямата суфра да заповядат на площад Възраждане на едно хубаво новогодишно хоро с Дуновското хоро. Да открием годината. Пожелавам на всички котелци много здрави, много пари, много късмет и да сме най-много запазени от ковито. Нашия град кови не хвата. Нито сабе го сече, нито огъл го гори. Това е от мене диджей Карко на 80 години. Алено ме осетам, кончему алено, мамо ма, алено ме осетам.
откъщи? За откъщи, без придружител. Да. На собствен ход. Да. Още не съм взял. Взядах обача хорото. За хорото? Да. Малко за късякът, че ли? Ами, не сяко. За сина ми да, да седнем да спи по чашката и после да си направим после паса. По-силно, по-силно, не това чувам. Абе, излязах да видя хорото, обаче за късняк. Пих със сина си едно питие. Винаги към парата, приятелю. Пожелай на бързо, докато се чува нещо. На всички да са живи и здрави и щастливи. И най-вече и бливи. Е, стига, бе. Кажи ми, с кой ще запомниш тази година, деца отиде? Лоша ли беше за ти? Тая година ще я запомня само с едно. С какво? И с тъпотия. И простотия. Тъпо... 21-ва. А какво чакаш от новата? Ами да родят тия с новите и голям правят. Новите? Да има шампанско и сълзи. Честита нова година, желая много здрави на всички! Нова година! Живи, здрави, най-сериозните хора сме от Шумен! От Шумен? От Шумен, да! Да. Oh,
ще я запомниш тази 2021 от към политиката? Ами, аз много не разбирам от политиката, ама потървах ми се малко от незгодите, от кражбите. Сега чакам и новото време да видим какво ще направят. Пожелаваме им да бъдат по-добри от другите. Господин Киро Петков да бъде малко по-съсходителен към бедните, да се отвори работа, да работиме и да бъдат доволни целият български народ и да увеличат пенсиите. Да имаме по-германски пенсии, защото сме всички в Европа, ама единият крак на българите Европа, другия стои още в хайдушки времена. Искаме и двата крака ще да влязат в Европа. Това е от мен. Много здрави, много щастие, много топлина и обич в семейството и около вас. Да бъди и да бъди. С какви спомени изпращате 21-а? Малко тъжни. Струва ли си да бъде запомнена? Малко тъжни, малко и малко щастливи. За мен е тъжни за това, защото в момента майка ми не е добре. Щастлива съм, че се завърнах в България, завърнах се и в родния си град. Щастлива съм, че първата нова година след 20 години прекарани навън, аз сега за първи път чувствам топлината и обичта, макар и малко хора около мен, обичта на родното място, на родното кътче, на корените, откъдето съм тръгнала и откъдето съм израсла. Ако не е тайна, къде бяхте забягнала? Не, не бях забягнала. Не ли забягваш? Не бях забягнала. А къде отлетяхте? Отлетях най-напред 10 години, за да помагам на африкански народ, като медицински работник. Иха. 10 години прекарани в Африка и то в една много така между нас останала в спомените лоша страна, но не чак толкова, Либия. След това доста изкарани години в топла Гърция и последно в Белгия. Но носталгията, жаждата да се върна в родното място, място на теля, и аз сега съм тук. И съм щастлива. Ще остане голяма загадка, коя е тази госпожа, която след толкова време се връща в родния си град? Трябва ли конкретно да кажа коя си? Да облегчим малко тези, които ще почнат да гадаят. Да. Любописото. И да пишат публикацията. Семейството ми 100% е известно. Аз съм внучка на Къню Славов. Дъщеря съм на Живка Кънева и Лазар Бончев. Бог да го прости. И съм Анна Лазарова Бончев. И живее до старата агенция. Не, а да, точно да. Така. Живее до старата агенция. Щастлива съм, че се върнах. Щастлива съм, че съм тук. И. Добре, след толкова години как намерате родното място? В каква посока се е развило или нещо друго се е случило? За мен е добре всичко това, което е направено за града е добре. Само едно не ми допада, че здравното осигуряване и здравната... Здравните, странно, че ги наричат вече услуги, те просто липсват. Липсват, да. Липсват. Отнеха ни ги. И това отнеха ни ги и ни доброволно се съгласихме. Да, аз го почувствах, защото в момента се грижа за моята майка, която е на 90 години. Слава Богу, след 2 месеца боледуване,
тя се повъзстановява и казах, че трябва да стиска зъби, защото аз искам тя да достигне 100 години. 100? Да. За да може нашия род действително да покаже, че е дълголетен. Как да кажа... младолик и щастлив. Намирате ли обезлюден на градът на Раковски? Да, да. Усеща се така? Усеща се. Усеща се. Липсват ми моите приятелки, липсват ми моите близки. Достатъчно ли млади хора виждате из улиците? Младите. Прави ли впечатлението? Еми за мен ми прави впечатлението. Младите хора. Просто е обозлидяло. Не виждам, нали, така някак си нещо да имат така еманципация. Ентусиазъм за... Не знам как да го така, освен, определя. Че липса здравеопазване. Да. Прави ли впечатление, че липсва и каквато и да е икономика в града? Икономиката, това е най-вече, което се е загубило в града. Западнало е. Може би, ако някой така възроди тези занаятите или пък нещо, не знам, нещо трябва да се направи с града. Но все пак трябва да има и млади хора, които да се заемат с това. Какво може да задържи млад човек в... казват, населено място с затихващи функции? Нищо не може да го задържи. Безвъзвратни ли са тези процеси според вас? В момента са безвъзвратни за мен. Касае ли това цялата ни държава, дълбоката провинция, трудните планински райони, в какъвто живеем? Трудният планински район, да. България за мен, след като съм обиколила толкова много, България за мен трябва да мине един дълъг период, в който, нали, да възстанови това, което е изгубила. И особено в такъв район като Котел, загуби болницата, която беше една от първостепенните болници тук в Балканския, в района, която обслужваше доста голям район от труден балкански район. И най-вече трябва да се възстанови, да идвате в такъв момент, че аз не съм и подготвена много за... Не, то не е нужна подготовка, за да констатира човек щетите. Икономиката на България, не знам по какъв начин трябва да се възстанови, но да, България е селскостопанска държава. Най-вече трябва да се подкрепят селскостопанските райони, където тя има приоритет. Така казвате, че идвате от този континент, в който доскоро в учебниците ни даваха за пример държавите, намиращи се там като държави от третия свят. За къде говорите? Аз не идвам. Държави от Африка. Казвате, че сте била там. Да, била съм, не идвам от там за сега. Значи аз и... Можем ли да се сравним с... преди революцията. Ами в този момент може и да се сравним с тях. До там сме я докарали, така ли? Да, за мен е да. До там. Че ние сме от третия свят за сега. Въпреки, че надявам сме се в Европейския съюз. Не. Не се чувства това. Утопия ли е това? Не се чувства, че ние сме в Европейския съюз. Затова, защото имам наблюдения как те гледат на източноевропейските страни. Как гледат на нас? Втора ръка хора. Втора ръка хора. Хора за мръсната работа. За не толкова мръсната, но за работа, която те няма да я свършат. Да. Да. За работа, която те няма да я свършат, а тук ние бяхме принудени да вземем това решение, да отидем там, за да можем да издържаме. Защо казвате бяхме принудени? Ами бяхме... Те взеха това решение без да са питали българския народ. Да, те са го взимали. И не случайно той в голямата си част е евроскептично настроен. Никой наистина не е тръгнал. Нали, нито за НАТО са ни питали, нали? Всеки тръгнал, нали, по собствено желание.
Така може да се каже. Че всеки е тръгнал по собствено желание. Но желанието, кога, не е толкова осъществимо тогава, когато отидеш и видиш действителността. Ти вижда самата действителност, самото отношение. Те те питат дали имате телевизор. Разбирате ли доколко? Те не знаят дори къде е България. А не във всички райони. Брюксел ги знае. Но не във всички райони, например, на тази страна, на Белгия. Извинявам се за любопитството, ще ви разходя на другия континент да. Отново. В Либия каква я търсихте, ще употребя така думата? Ами аз съм кинезитерапевт и работих в... В смутните времена ли бяхте, когато бяха проблемите да, на сестрите? Да, да. Как се отървахте? Аз не съм била вътре в тези проблеми. Работила съм в център за рехабилитация, където самите либийци и хората, които колегите, се отнасяха много добре с нас. Въпреки че вече беше започнал проблема и те казваха така. И петте пръста на ръката са различни, така че не можем да кажем, че всички са еднакви. Не можем да кажем, хора, че повярваха ли, че нашите сестри са виновни за тази трагедия? Някои от тях повярваха, но някои от тях казваха, че на всеки може да се случи. Не е въпрос е дали е допуснато и как се е случило. В основата на всичко беше, че това е заговор срещу държавата Либия. Срещу държавата. Да. Повярваха ли в това обикновените хора, населението? Не, те го знаеха. Те го знаеха. Те го знаеха. Защото там се водеше война между две племена. Племената между Бенгази и Триполи. И това съответно съпътства и рекошира в нашите медицински работници. Затова, защото не получиха никаква защита от нашата държава. Ние нямахме никаква защита от тук. Аз специално мога да кажа, че 10 години съм загубени и съм работила без да ми ги признаят сега тук в България за пенсия. 10 години загубени. 10 години съм работила повече, за да мога да се пенсионирам. Това е следствие на обтегнатите отношения или нещо не, друго? Не, тъй като България няма спогодбата. Да, да. Какъвто проблем има и с работещите в КОМ и на други само, места? Не само за България, това си е изцяло за... Но те, държавата, излезе много по-коректно, отколкото нашата държава, тъй като ние плащахме на Медиксим и на Експомет, а те провалиха всичките договори и не можеше да се намери къде са тези договори, а либийците проявиха толерантност и уважение на нашия труд и на нашите усилия да помогнем на тази държава и на населението. И те заплатиха за това. Те ни обезщетиха. Докато нашата държава казаха, че... В заключение да ви върна в бъдеще време. Да. Какво възлагате на идващата година? Влязахме политически под знамето на някаква уж промяна. Да. Оптимист ли сте? Искам да вярвам на тези млади хора. Искам да вярвам на това, което те искат да постигнат за приоритета за развитието на нашата държава. Най-вече за корупцията, която трябва пасират или как да кажа. Да я озъптят. Тя да. В света никой не е успял да я изкорени. Никой не е успял. Силно се надявам, че нещо ще се получи. Но дълбоко в себе си имам... Толкова ли сме лъгани в рамките на този 30-годишен преглед? Имам малък процент, в който си мисля, че няма да се успее. Няма да се успее или отново ще бъдат излъгани българите? Отново ще бъдат излъгани. Защото старото ново не става. Старото ново? Да. Там имаше една приказка за бардаци, за работещи бардаците.
Еми, може и така да се случи. Да. Може и така да се каже. А пък и да завършим с това, че се сещам на Славейко за една кратка приказка точно за родния ни град. Да. Котел, той така е казал много кратко във времето, когато го е писал. Котел, славно място. Котел. Точка. И е написал после. Оскотяваш от слава. Отново точка. И завършва с това. Стара ръжда, нова светлост не дава. Това Славейко го е написал Славейко за Котел. Го е написал, да, и то преди 100 и кусор години. Да, и то е точно сега. Точно за сега ми се струва, че е написан. Явно е важил и за тогава. И за тогава, и за сега. За съжаление и за сега. И за съжаление и за сега. И какво остава да си пожелаем да, да сме се здрави? Да се пожелаем да сме здрави, да преминеме през тази пандемия, да преминеме през тези изпитания, които съдбата ни дава и да гледаме напред. Да бъдем щастливи, да бъдем здрави, да забравиме за незгодите и да простиме на несправедливостта и да се обичаме.